Голямото приключение продължава. Героят се завръща. Мястото е Индия, повярвайте му. Индиана Джонс знае как да ги спаси. Второто предизвикателство предстои. Харисън Форд в Индиана Джонс и храмът на обречените. Втори филм от трилогията на Стивън Спилбърг на 22 декември от 20 часа и 30 минути, единствено по Българската национална телевизия.